Здравейте! Включваме се директно от нашия цех, където сами може да се сетите, произвеждаме нашата комбуча. Искаме да направим едно много бързо уточнение, какво представляват пастеризираните напитки и какво представляват живите напитки. Тъй като в комуникацията си с клиенти все повече ни се набива в главата, че на тях не им е ясно, не правят разлика и в общи линии за тях, ако не е едно и също, то няма съществено значение, а то не е така. Пастеризацията сама по себе си е много стар метод за консервиране на храни и напитки. Самата пастеризация представлява загряване на конкретния продукт на определена температура, обикновено между 65 и 75 градуса, с цел убиване на вредните микроорганизми. Но както сами може да се сетите, заедно с тях убиваме и витамините, ензимите, общо взето всичко полезно, на което организма ни може да се наслади. На такава температура няма как да живее. Съответно, какво получаваме при ферментиралите напитки? Повечето от вас ще попитат: добре, комбуча, защо се води жива напитка, в нея няма ли вредни микроби, бактерии? Истината е, че комбуча няма нужда от преваряване. Тя е жива напитка от добри бактерии и дрожджи, които работят заедно за благото на нашия чревен микробиом. Естеството на напитката е киселата й среда. При нас обикновено е между 2,5 и 3,5 pH. Това е среда, в която е абсолютно невъзможно да се развият неблагоприятни микроби. Затова комбуча няма нужда от пастеризация. Проверявайте винаги какъв тип живи напитки купувате. На пазара има много такива, които се пастеризират с цел удължаване на срока на годност. Това не е редно. Само по себе си говори за това, че напитката няма как да бъде жива. Лошите бактерии няма да растат, но съответно с тях няма да има и добри бактерии. Затова следващия път, когато се зачудите, е хубаво да си дадете сметка дали продукта, който купувате, е наистина жив. Как да го разберете? Много лесно. Няма комбуча, която да е абсолютно еднаква във вкус от партида до партида. Абсолютно нормално е да има леки вариации, било то в киселинността, било то в сладостта. Това показва, че самите бактерии и самата напитка продължава да живее, продължава да се извършват процеси на ферментация, има живи дрожджи, които работят. Така може да бъдете сигурни, че продукта, който консумирате, е напълно жив. Така както едно време сте яли истинско кисело мляко при баба си, много добре знаете, че вкуса му никога не е един и същ, както примерно когато си го купувате от магазина. Да, киселото мляко е страхотно на вкус, има страхотен каймак, но то е винаги еднакво. Така че, надяваме се това да е било много лесно за разбиране. Ако не, може да ни пишете допълнително, може да ни задавате въпроси, ние сме отворени да отговаряме на абсолютно всичко. Благодаря ви, чао!